Увеличиха се мераклиите за служебен премиер. Кого ще избере президента Трумен Радев? Питам сега моите гости Борис Ячев и Румен Йончев. Здравейте! Здравейте! Както нямаше кандидати някакси, само господин Главчев беше вдигнал ръка, сега виждаме, че има повече кандидати. Президента трябва да си избира. Кого може да избере и да очакваме ли знаете, господин Йончев? Да започнем с вас. Не знам дали да ги наричаме кандидати или съгласни. Зависи от коя посока го гледате, но това, че има повече съгласни, означава, че най-вероятно няма да видим същия премиер. Това е моята прогноза. Предполагам, че от кратката домова книга ще изникне някой от другите имена този път, защото не, че господин Главчев не си свърши работата, мисля, че той, въпреки очевидната му връзка с ГЕРБ, успя да поддържа един благоприличен тон в управлението на страната в тези няколко месеца, но именно тази така силна връзка с ГЕРБ и изобщо политическото му минало някак си го направиха по-неудачния кандидат към днешна дата. Затова предполагам, че президента ще направи и по-различен избор. Иначе днешната среща, на която той се опита да за пореден път да покаже на главните действащи лица в това Народно събрание, които грабнаха Конституцията, поиграха с нея и направиха всичко това, на което сме свидетели днес, имаше точно това за цел. По-скоро да им покаже тяхната... Той пак напомни, президенте, вие ме сложихте в тази ситуация. Да им покаже тяхното политическо безплодие, което доведе до всичко това и неумение да боряват с най-важния закон в държавата, именно Конституцията. Да очакваме ли друг премиер, господин Ячев? Да не е господин Главчев? Хубаво е всеки път, като говорим за този парламент и за тези партии, които са в парламента, да припомним, че те отново ни измамиха. Че те опропастиха очакванията на близо 1,5 милиона българи, които ги изпратиха в 50-то юбилейно народно събрание, да правят законотворчество, да съставят мнозинство и най-вече да съставят работещ кабинет, за да се сложи край на този политически хаос и тази спирала от избори. Факт е, че само 2 месеца след последните парламентарни избори отново говорим за избор на нов служебен кабинет и за избори, които дали са на 6, 13 или 20 октомври, все тая, говори за това, че сме в много дълбока политическа криза. А кой ще бъде премиер, дали ще бъде господин Главчев или господин Чубанов? Или Горица Гранчарова, може би казваме. Познаваме госпожа Гранчарова, защото тя беше назначавана по време на 44-то народно събрание, беше избирана в Сметната палата, но и в двата случаи с Петър Чубанов и с Димитър Главчев имаме 2 силно политизирани фигури. Както Главчев е бил част от политическия елит на ГЕРБ, така и господин Чубанов е бил част от политическия екип, елит и екип, разбира се, на ДПС, и то в онази част, която е приближена до господин Пеевски. Така че за мен няма значение кой от двамата ще бъде служебен премиер. И в двата случая ще има съмнение при всеки един от действията на това служебно правителство, ще има съмнение за пристрастие или за влияние от Пеевски или Борисов. А можем ли да видим пък жена служебен премиер, да не изключваме евентуално? Възможно е, но проблема се корени, господин Ячев, в Конституцията, а не в желанието на президента, защото така конструирана, тя наистина го поставя пред свършени факти, а пък политически назначените лица, всъщност техните политически господари ги дърпат, изтеглят или пускат в играта, в зависимост от конюнктурата към момента. Сегашния фарс с Конституцията всъщност е плод на тези политически сили, които и в предния парламент, точно, и сега са и в този парламент. И за това ги извика днес президента, за да им покаже какво се върли. А видяхме ли изобщо ползата от тази среща? Повечето партии казаха, това е чисто формална среща, нищо не очакваме от тази среща. Единствено, продължаваме приемата Демократична България. Няколко пъти казаха, искаме да смените Калин Стоянов. Президент обаче каза, вижте какво, аз няма да се меся в работата на служебния кабинет и на служебния премиер. Служебният премиер ще предложи следващия вътрешен министър, а не президента. Така са написали същите тези, които искат смяната и същите тези, които избраха Калин Стоянов в крайна сметка за министър преди няколко правителства. Вижте, тези хора така и не проумяват, че с технически хватки не можеш да управляваш. Трябва да спечелиш избори, трябва да спечелиш доверието на хората и тогава да се опиташ да упражняваш властта. И целият разговор там за това, дали ще сменят Назарян, дали ще се получат някакви такива технически рокади. Днес пък малък заговор за КПКОНПИ шефа да бъде сменен, чухме. Да, подобни действия в последния момент, в последната минута, за да угодим някакси, да подредим нещата, че да е по-изгодно за нас, са
проява на много лош вкус. Също направиха и с Конституцията всъщност. Господин Ячев, защо... Ще да къпа компи, понеже това е гореща тема, може би от вчера, оня ден, днес, нали, започнаха, доколкото знам, вече се събира подписка. Даже с пост Божидар Божанов във Фейсбук агитира така, ако мога да кажа. Да, събрани са, доколкото разбрах, над 40 подписа ще бъде внесено. Сега, проблема не е в това, кой е шеф на КПКОМПИ. Аз съм работил с господин Антон Славчев, не искам да му бъда адвокат, нито пък обвинител. Работил съм с него като бивш качество на бивш председател на Комисията за противодействие на корупция, когато той е бил заместник и на господин Пламен Георгиев и на господин Сотир Цацаров. Проблема е с това, че след разтурянето на този работещ, започваш да работи и да бележи някакви успехи в областта на противодействие на корупцията орган КПКОМПИ, след като го разтуриха, разделиха го на две, така префасонираха го и махнаха отровните зъби на този орган, депутатите не успяха да изберат нови ръководства и на двете комисии. И двете комисии са с изтекъл мандат, давно изтекъл мандат, и двете комисии работят в състав, който много е трудно да вземат решение с мнозинство. Ако махнат сега и сегашния шеф на Комисия за противодействие на корупцията, както е краткото, нали, на този толкова важен орган, те в момента са трима души. Как двама души, които ще останат, тъй като се вижда, че е невъзможно да се избере, трябва 160 на конституционно мнозинство, се избере ново ръководство на КОМПИ, как двама души ще вземат решение за толкова важни проблема, свързани с разследване на министри, депутати, президент, кметове, общински съветници, т.е. най-висшия ешелон на политическата власт. И тук е въпросът, ако ще те събираме гласове, за да сменим шефът на КПКОМПИ, защо нямаме гласове за правителство? Нали сте горе-долу равносилни нещата? Имаме гласове за правителство миналия път в предишния парламент, защо не го избраха тогава? Като имаше гласове за конституция, за промяна на конституцията, квалифицирано мнозинство, защо не направиха същото и с КПКОМПИ? А и защо заложиха такъв висок 160 гласа за избор на... Именно и изобщо в политиката трябва да се мисли два хода напред. Един ход напред не е достатъчен и това демонстрират постоянно нашите политици, затова сме в тази тежка криза. Затова ли сме в тази тежка криза? И ето и президента каза, хубаво е, когато се прави нещо, да има така за разписано коалиционно споразумение, намекна президента, и то преди изборите. Ще видим ли този път някой да каже кой с кого може да управлява, кой с кого не може? Това е големия проблем на пред сегашната политическа класа, защото първо се видя, че тези партии, които за трети, четвърти или пети път попадат в парламента, че от този сбор от 5 или 6 политически партии, мнозинство трудно може, вече виждаме, че е невъзможно да се създаде. Тоест трябва да влезе някакъв нов политически субект. Той президент им го каза, днеска са едни и същи сте при мен тук. Така е, да. Както и да въртиш, нали, с един и същи елементи, един пъзъл не може да има различна физиономия, не може да има да се получи различна картинка. Тоест трябва да се предпостави така и да се проведе такава кампания, че да попаднат и нови политически формации в следващия парламент. От друга страна, в редица европейски държави, то развити европейски държави, е практика, която избирателите очакват и която ги кара да се ориентират за кого да гласуват, е практика партиите предварително да заявяват с кого биха влезли в мнозинство за и формиране на следващото управление. В тази връзка искам да кажа, че Политически съюз Синя България, част от която сме, днес излезе с една декларация, в която ние от сега заявяваме, че следващата ни задача в следващото Народно събрание ще бъде именно формиране на дясно-консервативно правителство. Отговаряме и на въпроса с кого. Десни консервативни формации в следващия парламент. И така трябва да постъпят всички, и това трябва да бъде искане на избирателя към всички, които отидат само след 15-20 дни и се регистрират ЦИКи, скочат в предизборната кампания. И толкова ли е трудно да кажеш с кого си можеш да си партнираш и с кого не можеш? Вижте, практиката у нас заради липсата на политически дебат, заради липсата на тези, на идеи политически, стана по-скоро да посочваш предизбори с кого не можеш. И общо взето, че с всички не можеш. По-страшното е, по-лошото е, че след това се оказа, че можеш, което тотално ерозира политическото доверие. И избирателите наказват. В настоящите политически партии. Избирателите тотално вече не вярват на това, което им се предлага на политическия пазар, защото виждат, че лицемерието доминира тотално.
И в крайна сметка това само задълбочи и направи кризата невъзможна за решаване. Видяхме, между другото, и че попадането там на случайни нови партии също не е решението. Те се разпадат на следващия ден, изчезват, започват скандали, обществото се занимава с тях вместо с съществените проблеми. Тъй, че и в тази посока много внимателно трябва да се върви. По-важното е наистина да се състои този път поне с състоятелен, съществен дебат за това какво ще правят в следващия парламент, онези, които претендират да попаднат в него. Има ли време обаче за появяване? Хората трябва да не търсят екзотика. Те, наказвайки, вкарвайки неясни субекти, плод на лични политически амбиции или някои партии, които ще бъдат донор евентуално, когато бъдат разтурени в следващия парламент, да се вземат 2-3-5 депутата, хората не трябва да си мислят, че така наказват политическия елит или политическите партии. Напротив, наказват сами себе си, защото в следващите няколко месеца или години ще продължава тази нестабилност, хаос, липса на предвидимост, ред, сигурност в държавата и за бизнеса, и за обикновения човек. Хората трябва да са наясно, че трябва да изискат от партиите не само предварителна заявка с кого биха работили в следващия парламент, с кого биха търсили подкрепа, мнозинство, съставяне на кабинет, а и да четат онова, което партиите предлагат. Аз смея да кажа, че на изборите, които бяха само преди 2 месеца и половина, Синя България беше една от малкото политически субекти, която излезе с ясна програма. Дори партии, за които беше ясно, че ще делят първо, второ и трето място в следващия парламент, нямаха един ред като програма, написана предварително. Всичко беше в очакване, когато влезем в парламента, ще седнем и ще говорим за приоритети. Вижте обаче, днес при президента, политическите групи, парламентарните групи поискаха към края на октомври да отидем до урните. Това какво означава? Трябва им повече време да се подготвят, да успеят да закърпят нещата ли, но разделение видяхме в голяма част от политическите формации. 50-я парламент остана в историята с това. Трябва им време избирателите да забравят всичко това, което се твориха в 50-то и в 49-то Народно събрание. Може ли се забравят? Не. Избирателите не забравят толкова бързо. Затова искрено се надявам, пак казвам, да се състои съществен дебат за това какво ще правят след това. Защото ако те не представят това на избирателите, избирателите няма да повярват отново на Борисов, на Пеевски, на който и да е там, който излезе, Кирил Петков или както и да се казват, познатите до болка лица, просто защото това са те. Те нищо ново не им казват. За да се върнат избирателите към урните, трябва съществен дебат за това какво ще се случи на ден първи, ден втори, ден трети след изборите и кои ще участват в това то да се случи. Ако този проект не бъде представен пред избирателите, апатията ще бъде още по-голяма и разпадът ще бъде още по-голям и ще бъде още по-трудно следващия път да има правителство в едно народно събрание, което е избрано с 25-30% от гласовете на хората. Ако избирателите не вярват на лидерите, тогава не ни ли трябват нови лидери? Има ли време за нови лидери? Само да продължа теза. Дали са на 6 или на 20 октомври изборите, 2 седмици действително няма да дадат възможност избирателя да забрави всичко това, което тези партии обещаваха и не свършиха. Може би на български избирател му трябват не само лидери. Български избирател трябва да разбере една проста сметка. И може би трябва да го усети с джоба си, че за 4 години тези партии, които са в вече 6 или 7 пореден парламент, ни пращат 7-8 път за избори и за тези избори са похарчени 830 милиона лева. 830 милиона лева. И за да ме разберат българските избиратели какво означава 830 милиона лева, може би трябва да го предметим с нещо. Това са 140 детски градини. И то детски градини за около 200 деца. Детски градини ясли. Или да речем за софиянци, за да е по-ясно, това е една изцяло нова линия на метрото с 12 станции. Струва някъде около 800 милиона. Така че български избирател и това трябва да потърси като отговорност. Не само програма, не само нови лидери, разбира се, но и отговорност за партиите, които ще похарчат ни 120-130 милиона лева само след по-малко от месеци. Да, обаче въпросът е кой е виновен? Ние, които си ги избираме или те, когато отидат в парламента и нещо им става? Не, вижте, всичко стана много лично в българската политика, особено след протестите от 19-20 година, когато бяха нарочени определени виновници за това, което се случва и те не понесоха отговорността за това. От тогава лицата в политиката всъщност до такава степен са противопоставени, че те никога не могат да сработят заедно. Според мен... Видяхме и така невъзможни партньори. ГЕРБ, СДС с Продължаване промяната Демократична България при сглобката. Кратки партньорства, които доведоха до нищо. Това, което има наченки поне да започва да се случва, е някакво разместване и в лидерските пластове.
на политиката. Смея да твърдя, че в следващия парламент поне някои от проблемните лидери няма да бъдат в същата кондиция. Така че това е някаква бегла надежда за способността на следващото Народно събрание. Нека да оставим това на избирателите. В следващото Народно събрание коалициите да бъдат някакси по-лесни, по-възможни, ако щете. Нека видим наистина как ще решат избирателите, но струва ми се, че кризата върви към такова решение. Дали ще видим нови лидери, велики водачи, които ще увлекат масите и ще натворят чудеса? По-скоро не. Не това очакват и избирателите. Напротив, очакват нормален човешки разговор между онези, които се озоват в Народното събрание и способност за управление. Това е единствено. Хареса ми, господин Ячев, вашата така съпоставка с парите. Да направим анализ. Какво свърши 50-то Народно събрание за тези два месеца според вас? Според мен нищо. Включително и онова, което им се приписва като най-голяма заслуга, приятия вчера или оня ден закон, който забранява пропагандирането на джендър идеологията в началното и в образованието. Дори и това не е тяхна заслуга, защото аз искам само да припомня през 2018 година, когато с усилията на нашата тогавашна парламентарна група беше спряна ратифицирането в Народно събрание Истанбулската концепция, успорено с това нашата парламентарна група внесохме и този законопроект за забрана на джендър идеологията в детските градини и в училищата, защото тогава се появиха първите листовки. Той мина на първо четене, на второ четене тогавашните партньори от ГЕРБ се огънаха и този законопроект пропадна. Аз четох законопроекта, който приеха вчера в парламента и за който се така, получават адмирации. Този законопроект всъщност е нашия законопроект с леко видоизменен. Как се казва, честително, чак се 6 години по-късно. Не можем ли обаче да попаднем в един капан, че сега ще се приемат законопроекти с цел популизъм? Ето отиваме на избори, това е ясно и всеки ще използва гласовете си в пленарната зала, за да си прави реклама. Вижте, в продължение на няколко месеца до връщането на третия мандат, Народното събрание не свърши нищо. Не прие никакви законопроекти и сега изведнъж се разкипя една бурна стратегия законодателна за медицинските дейност. Сестри. Да, ще произвеждаме медицински сестри. Дори и този законопроект, прият така набързо, е чист пиар. Едните и другите си помагат по този начин. Едните викат у, другите викат ура. И нищо не се случва в крайна сметка. Да не говорим за това, че в оставащия месец или два ще гледаме наистина сеир в Народното събрание. Личните сблъсъци, които видяхме днес. Размяната на не знам какво е било точно. На реплики в кварта на парламента. Имало и повече от реплики. Това ли очаквате да бъде предизборната кампания? Това ли ще бъде? И голямата грешка всъщност, някой като е писал Конституцията е мислил, че в предизборния период Народното събрание не трябва да работи. То не трябва да се превръща в този панаир, който... Да бъде използван на трибуната, но кажете ми каква кампания да очаквате и двамата, защото чухме заявката от политическите формации. Този път ще бъдем по-добре намерени, няма да си отправяме такива обвинения, още да не използвам и грубите думи с пудели и така нататък. И се сритаха в коридора на същия ден. Тя още не е почнала кампанията обаче. Да. Аз не знам каква кампания може да очаквам от другите. Мога да кажа от сега каква кампания ще води Синя България. Това ще бъде кампания с стратегии, с послания, с ясна програма и кампания, в която от сега казваме, че ще търсим партньори и ще се опитаме да създадем стабилно правителство в следващия парламент. Ама вижте, вие дясното се обединява, ама и лявото се обединява и мобилизира. Ще има сблъсък на терена. Хората ще имат по-широк избор. Няма лошо в това. Очаквате ли хората наистина този път да отидат и да гласуват? Казахте 30% избирателна активност. Под 30%. Да. До толкова, доколкото се опитваме да ги омагьосваме с това, че сме ляво или дясно, не. Те отдавна не ги интересува това. Интересува ги какво ще се случи на следващия ден след изборите. Кой ще управлява държавата, как ще управлява, как ще им харчи парите. Това интересува избирателите и до момента, до който някой излезе и им обясни как това ще се случи, до тогава ще има пълна апатия. Чак тогава те ще се явят отново пред урните и ще вземат отношение по въпрос. Дали си ляв или десен не е достатъчно, за да бъдеш подкрепен. И всички ония, които се опитват да се обединяват под подобни шапки, няма да постигнат особено много. Затова ние през цялото време сме искали съдържателна, съществена кампания, в която дебата да бъде по темите на деня, а не по това кой е ляв, кой е десен, кой е прав, кой е крив.
Сега вие и двамата сте били политици. Кога за последно гледахте лидерски дебат? Кога видяхте сблъсък на идеи, всеки да защити своята теза? Добър въпрос, както казват в някои държави. Между Тръмп и между Байден. Да. Тогава. На местно ниво? Да, на местно. На местно ниво лидерите се крият под килима и или гледат... при президентската кампания, когато видяхме... Както тогава. Виждате, днес лидерите не бяха и при президента. Това също е показател. Е, Бойко Борисов казва, от уважение праща моите хора. Може би това, което питахте, какво трябва да се дигне активността, един кратък отговор се опитам да дам. Българина трябва първо да се събуди, да се ядоса и да помисли преди да гласува. Тези три неща, според мен, са абсолютно задължителни. Иначе отново под 30% избирателна активност и партии в парламента с липса на легитимно представителство. Това всичко са емоции. Можем ли да събудим емоция у хората и така да завършим? За да гласуват. Емоцията е когато ви бръкнат джоба. Емоцията е когато харчат вашите пари, когато виждате какво се случва. Емоцията е онова, което изкара хората на площадите, когато им бъркаха в джоба и им крадяха парите. Това беше емоцията, която мобилизира тогава хората и гласуваха. Подобна емоция, дай Боже, да не се случва пак. Но емоцията ще се получи тогава, когато лидерите излезат и обяснят какво ще правят в следващото народно събрание, със следващото управление. Те не правят това. До тогава няма да има емоции. Еми, чакаме да видим. Българина трябва да разбере, че всеки пресрочен избор е бъркане в джоба. Не директно, разбира се, да, и това. Ами, надяваме се всички този път да се промени нещо и да видим нещо различно. Много ви благодаря на вас двамата. Денят ОНР продължава. Останете с нас.